Аз се разсеях тук, рекох, че трябва да го изтрия това, да не ми стои така в компютъра, дето съм го копирал за жените, защото пък аз имам друг профил. Нали? И затова сега, дето излъчвам на живо, я да видим някой, дали не се така. А, имах дървейте. Ако нямат обща идея и цели, ще е доста трудно. Яница Върбанова ми казва: добро утро, Георги Марков, и на всички добро утро. Така, аз прочетох тия неща там за... и се извинявам, че не обърнах внимание. Така, аз така разбирам на госпожа Върбанова, защото ако нямат общи идеи, обща идеи и цели, ще е доста трудно. За, вероятно за това пълно разбирателство между мъже и жени. Нали, аз така разбирам и вероятно съм научкал посоката на нейното изказване. Да, мъжете и жените могат да постигнат пълно разбирателство, ако ще имат общи идеи, общи ценности, но понеже, как да кажа, душите ни така са устроени, ние мъжете, жените, бидейки човеци, имаме нещо общо. Обаче същевременно ние нито мъжът, нито жената е цялостният човек. Мъжът и жената са половинки човек. Половинки. И са си взаимно необходими. И заедно правят цялото наречено човек. И по тази причина тия половинки, нали, и оказва се това, което го имат мъжете, го нямат жените и във всеки един план. И са си много необходими един на друг. Така сме устроени, така природата, така Бог ни е създал. И по тази причина, нали, това вече предполага, че в някакъв смисъл жената е допълнение, но и алтернатива. Тя е друга възможност за човешко същество. И като се изходи от тук, нали, вече ние... хем сме си безкрайно необходими, хем сме много различни и хем е много трудно да се постигне такова разбирателство. Сега, разбира се, има безброй случаи, всякакви случаи. Общо взето, аз това ще кажа, така, то може да играе ролята на принцип, имам още доста време има, но пък знам времето колко е измамно нещо. Почна ли да философствам и в един момент ще се окаже, че няма да ми стигне време за тъкмо за най-важното. Обаче аз тази тема ми е много при сърце и като човек, и като мъж, и като философ, и като учител, аз много пъти съм поставил това, тази тема за обсъждане с моите ученици. Знам какъв огромен интерес имат те. Така, да, женската душа, ние трябва да имаме яснота горе-долу, в какво се отношаваме, различаваме, принципно се различаваме мъжете и жените в душевен план. Аз изхождам от идеи на различни философии, нещо ценно, което съм намерил в тях, и като почнем, примерно, още от Сократ, на него, между другото, му е била много при сърце тая тема. Той има цяло едно учение, кои са мъжките, женските работи, за какво е роден мъжа, предназначението в живота на мъжете и на жените и тъй нататък. Тия неща аз съм ги казвал много пъти и сега ми е неудобно да ги повторя. А пък ако почна да ги повтарям, ще стане нали, толкова дълго, но искам нещичко да взема. Принципно важно в случая, в нашия конкретния случай, който ни, за да постигнем пълно разбирателство и възможно ли е принципно да се постигне. Вижте, ние сме, как да кажа, като два настроени сме на различни вълни. Създателят така ни е, и не случайно, а има огромна мъдрост в това. Това има някакви, как да кажа, субстанциални, дълбоки основания. Не може жената да бъде другояче устроена, защото тогава няма да е жена. Сега, това не значи, как да се изразя,
човешкото при жените е в една специфично женска форма. И най-водещото е това, че при жените не умът, не разсъдъкът, а емоцията, чувството е водещата душевна сила. Жените затова са и по-интуитивни. Те мислят чрез чувствата си. Те разсъждават благодарение на чувствата си. Чувството или интуицията, ако ги отъждествим, нали, условно казано в случая, е друг начин за постигане на истината. Да мислиш по женски начин, това означава да мислиш чрез чувствата. Сега, много е интересно да се опитаме да осмислим какво означава да мислиш чрез чувството. Значи, примерно мъжът, а мъжът, за разлика от жената, такава е мъжката роля, такава е мъжката участ. Ние сме така устроени, че мислим чрез ума. При нас водещата душевна сила е умът. Един мъж не е мъж в истинския смисъл, ако умът при него не е водеща душевна сила. Но веднага искам да подчертая и то дълбоко, че това, че при мъжете умът е водеща душевна сила, не значи, че мъжете, за да са мъже, трябва да игнорират чувствата. Женската част от своята душа. Чувството е женската част, умът е мъжката част в душите ни. Тези две части са в антагонизъм. Те се борят непрекъснато. Всяко човешко същество, дали е мъж или жена, и също при жените, това не значи, че жените нямат ум, но умът е, при жените е под тиранията, така да го кажа, на чувствата, на емоциите. При мъжете е обратното. Чувствата там са под диктата на ума. И по тая причина, нали, възниква една безкрайно интересна, многозначителна, богата на смисъл ситуация. Правете си сметка, това са милиарди човешки същества и при всеки, но принципът на мен ми се струва е този. Водещото при мъжете е умът, при жените е емоцията. На втори план отива другата част. Обаче тя като е потисната. И цялата работа, ето тук според мен е истински важното, за да се опитваме да разберем, да проумеем, да вникнем, нали, по-дълбоко в тези неща. Да постигнем разбирателство какво означава. Не трябва нито жената, нито мъжът да допуска водещата душевна сила, при жените казахме емоцията, при мъжете ума, да бъде тиранин, да бъде господар. А пък другата душевна сила с присъдружните и там душевни сили, които ви помагат, обслужват и т.н. Не бива те да бъдат в такова едно робско положение, на пълна зависимост и да страдат от тиранията. Защото една жена, ако е чисто емоционална и потисне и остави в така варварска зависимост ума, тя може да е много типично женствена, как да кажа, истински женски реакции да има, тая свръхемоционалност, тази чувствителност. Нали? Между другото, изобщо не бива да подценяваме чувства. Значи някои жени, ако се обидат заради това, че съм казал, че чувствата са водещо и че жените мислят чрез чувствата си, мислят емоционално е тяхното мислене. Това не означава, че изобщо не означава, че ги подценявам. Напротив, много по-високо ги поставям, защото аз лично, независимо, че съм мъж, смятам, че чувството е един... бих казал не по-малко божествен начин за постигане на истината. Не по-малко духовен начин. Вижте, има хора, нали, поети. Дали са мъже, жени, поетеси. Нали, съответно, обаче тези хора са изключително духовни.
Композиторите също. Чувството е водеща душевна сила и в музиката. Музиката ни дава някакви истини за света, чрез въплъщаване на емоции, които са изключително богати по духовен заряд, по смисъл и прочее. Тъй, че изобщо нека да не мисля, ако са умни, сега възниква въпроса какво означава една жена да е умна, ако същевременно е жена в истинския смисъл. Емоцията е водеща. Умът би трябвало, и ето това ми е принципа, което за да няма тирания на водещата душевна сила или диктат, тя да командва и примерно да бъде поставен в унизително положение умът при жените и чувствата при мъжете, значи един мъж, ако си втълпи, че за да бъде мъж в истинския смисъл, трябва да бъде много разсъдлив, нали, да си прави хубаво сметките, а чувствата да ги игнорира изцяло, да ги съсипе, да ги ликвидира, нали, да не се вслушва в тях, тогава той става жалък и смешен. По същия начин и една жена, крайно чувствителна, която игнорира всичко това, което умът ти казва, тя, как да кажа, това ще бъде едно крайно капризно същество, абсолютно непоносимо за мъжете и ще бъде в крайна сметка нещастно същество. Няма как да си щастлив, ако игнорираш онова, което, защото ние, тъй мъдрият Бог, като ни е създал така, той ни е създал с този замисъл. Да си партнират двете основни и велики душевни сили, умът и чувството. Да си партнират, да си помагат, да се сработват, защото това, което чувството ни казва, умът никога няма как да го проуме. И ние по този начин можем да постигнем един душевен баланс. И този баланс първо трябва да го постигне собствената си душа, пък след това да го приложиш в отношението си към другия пол. Значи един мъж с неосвободена, какво значи освободена психика? Тоест вътре в пределите на душата да няма отношение на робство и подчинение. Не умът или не чувството при жените, а да бъде диктатор, да бъде тиранин, нали, и да потиска, да игнорира другата душевна сила, противоположната по заряд, а тези две сили да водят непрекъснат диалог. Да се вслушваш в това, което ти казва другата душевна сила, да бъдеш толерантен към него, да се вслушваш, защото тя иска да ти помогне. Това е пак част от теб. Значи един мъж, ако не се вслушва в чувствата си, ако той няма как да бъде пълноценно човешко същество. Нашата човешка пълноценност се поражда именно на основата на свободата. Ние ставаме жалки, нещастни и това е залог за всякакъв крах и личностен, и житейски, и прочее, и духов, във всяко едно отношение. Пълна капитулация, фалит и крах, а ако вътре в пределите на душата си не постигнем тази диалогичност, тази хармоничност, това непрекъснато вслушване на едната душевна сила се вслушва в другата. И ако един мъж е развит по този начин, значи с освободена, да го наречем, т.е. какво е свобода за него, не е непонятно. А той непрекъснато практикува, упражнява свободата вътре в пределите на душата си. На тая база той вече след това ще се изяви като свободен и в отношенията си към другите хора и към нещата от заобикалящия го свят. Защото за всяко нещо, за какъвто и да е конкретен случай, умът ти казва едно, чувството ти казва друго. И ти трябва да ги съпостави. И да почнеш да мислиш много странно, двояко да виждаш нещата от различни гледни точки, да можеш да засечеш всичко и на тая база да взимаш разумни решения. И по моята теория, аз имам и книги, съм писал по тия въпроси. Разбира се, няма кой да чете книги, но всичко там съм изяснил. Разумността означава точно това.
умение да балансираш всичко това, което ти казва умът и чувството, да го свържеш в едно цяло. Умът е единство на мисъл и чувство. А, т.е. разумът е единство на... Ние ставаме разумни като човеци, независимо дали сме мъже или жени, ако успеем да синхронизираме всичко това, което ни казва умът и чувството. И сега, ако една жена е постигнала в... Сега, при жените, аз също смятам, че има възможност да се... да бъдат... Жените също могат да бъдат и разумни, и мъдри. Даже не знам, не мога, това е невъзможно да човек да рискува, да каже дали сред жените или сред мъжете има по-голямо и повече предпоставки да бъдат по-разумни и по-мъдри. Дали повече в историята на духа, духовната история на човечеството, повече мъже са били постигнали такова най-висше ниво на, на човешко съвършенство, именно разумността, мъдростта. В дадени така сфери на живота има повече мъже, в други повече жени и няма значение. Това не е важно, количествената страна не е важна, но е важно, че може и жена да бъде мъдра, разумна, да мисли разумно, да се опитва да разбере мъжете, да приеме като безспорно това положение, че и като непреодолимо, че мъжете са различни, да се съобразява с различността. По същия начин и мъжът трябва да приеме, че не може да искате, много е глупаво да искаш жената да бъде като теб, ако ти си мъж, и да, да, как да кажа, да ти да успееш да я, между другото и между двата пола, както и между двете душевни сили вътре в пределите на душата, води борба, антагонизъм и се има такъв един стремеж за господство, за да вземеш властта, така да се каже. По същия начин и в отношенията на двата пола има такава една, един антагонизъм, една вечна борба. И двата пола, нали, всеки се стреми за, към господство, към и да подчини другия, нали, а една жена, ако е мъдра и разумна, тя никога няма изобщо да й мине мисълта в главата да, да стане, защото тя ще признае, че мъжът си има ред, предимства пред жената и една жена не може да иска да има мъжките предимства, защото тогава става аномалия и обратното. Та, просто трябва да се признаем взаимно двата пола за необходими и че същинско, как да кажа, огромно предизвикателство в този живот, това е всъщност задачата, може би, на живота, да успеем да постигнем такава една жизнена пълнота, пълноценност и да живеем с една жена или с един мъж в пълна хармония душевна. Това е всъщност и любовта. Нейната магическа роля е точно тази. Значи, доколкото ни е освободена душата, т.е. доколко свободата е начин на живот в душевен план и при мъже, до толкова ние сме способни да преживеем това велико чувство, наречено любов. Любовта е най великото нещо, благодарение на което може да постигнем пълна житейска пълноценност или да постигнем пълноценност в живота си. Ние трябва обаче, свободата е условието. Ето в душевен план да постигнеш свобода. На тая база ще можеш да разбереш и другия пол, да постъпваш разумно в отношенията си с него, което е предпоставка за щастие и така нататък. Толкова изтече ми времето, стигнах до най-важен момент и свърши времето. Времето винаги свършва. До нови срещи. Бъдете здрави!